Представяме си образа на това, което искаме и забелязваме начина, по който започваме да се чувстваме отвътре, в тялото си. Това е честотата на желанието ни, неговата есенция. Обръщаме й внимание, опознаваме я, свикваме с нея. Докато я държим в себе си, определени неща започват да ни правят впечатление. Неща, които резонират с нея. Някой казва нещо и думите му остават в съзнанието ни. Минаваме покрай книжарница и забелязваме определена книга. Сменяме каналите на телевизора и виждаме нещо, което изпъква, защото се усеща по същия начин, по който и самата вибрация. Появява се нишка за следване. Нишка, която е видима само ако сме на нейната вълна. Започва да ни идват импулси, хрумвания да направим това или онова. Действията и езика на тялото ни се превръщат в израз на самата вибрация и ако е необходимо да кажем нещо, точните думи автоматично се използват от устата ни. Без да се усетим, се появяваме на точните места, в точното време, а това, което има нужда да бъде направено, не се усеща като работа, а по-скоро като вдъхновение. Желанието ни се реализира без напрягане и без борба, защото няма нужда да компенсираме недостига на свежи идеи с тежък труд. Нещата наистина се случват като в приказките, при едно условие. Докато държим чистотата, да останем отворени към формата. Там е предизвикателството. Всеки от нас има някаква представа за това как желанието му е възможно да се реализира и каква физическа форма може да приеме. Картинката. Определен предмет, човек, събитие, преживяване и така нататък. Това, което всъщност искаме обаче, не е самата форма, а есенцията, чувството, с което я свързваме. То е подаръкът и ако настояваме този подарък да дойде опакован по определен начин, можем да го пропуснем 100 пъти, само защото отвън не изглежда така, както очакваме и картинката не е това, което сме си представили. Ако искаме пари, защо направо да не почувстваме есенцията на изобилието, позволявайки му освен във финансова форма да се прояви и по безброй други начини? Изобилие от приятели, от преживявания, от свободно време. Ако се фиксираме само върху парите и преследваме единствено тях, може да се ограничим и в крайна сметка дори да ги направим, да изпитваме недостиг в други сфери. А ако работим направо с есенцията вместо с формата, се намираме на оптималния път и няма как да се измамим. Същото е и в любовта. Ако се фиксираме върху определен човек, може да се окаже, че дори и връзката с него да се реализира, тя не е това, на което сме се надявали. Ако обаче вместо това се фокусираме върху есенцията на това, което искаме от една връзка, тя може да ни отведе до някой друг, който много по-точно и пасва и има някои допълнителни плюсове, които дори не сме си и представили. Същото важи и ако работим над проект. Ако се фокусираме основно върху неговата есенция, ще се оставим да бъдем вдъхновени да го създадем в най-подходящата форма, дори тя да е напълно различна от първоначалната ни визия. Колкото по-малко държим на формата, толкова по-свободно функционираме, по-добре използваме момента и по-малко дискомфорт си причиняваме. Дискомфортът идва, когато настояваме нещата да се случат по определен начин, а често този начин не е пътя на най-ниско съпротивление. Ето защо е много по-практично, ако си поставяме цели, те да бъдат основани по-скоро на честота, отколкото на форма. Целта да бъде в момента да си позволим да изпитаме повече въодушевление, безгрижност, спокойствие, близост, свобода, съпричастност, благодарност. Често есенцията, която в момента ни допада най-много, дори не може да се опише с думи. Не е необходимо. Когато я оставим да ни води и следваме нишката без да имаме определени очаквания, се отваряме за всички възможности и нещата се разгръщат много по-лесно, по-бързо и по-вълнуващо.